От 21 юли всички фирми, чиято дейност е свързана с издаването на билети, трябва да имат регистриран в Агенцията за приходите касов апарат. До сега търговци и институции, които продаваха билети, отпечатани по реда на наредбата за условията и реда за отпечатване и контрол върху ценните книжа, не бяха длъжни да ги регистрират и отчитат чрез фискално устройство. От началото на месеца няма фирми от региона, които са закупили билети за вход от офиса НАП в Руси. Това предполага, че използваните ги до сега в своята дейност около 30 фирми довършват изостанали стари количества и се приготвят за прилагане на новите изисквания. Изключение от тях се прави в случаите, когато става въпрос за продажба на билети, карти или абонаментни карти за превоз на пътници, когато тяхното издаване е задължително регламентирано с някакъв нормативен акт. И другият случай е при продажба на билети, фишове, талони и други така наречени удостоверителни знаци за участие в хазартни игри. Билетите за транспорт или участие в хазартни игри обаче трябва да съдържат трайно вписана при отпечатването номинална стойност и най-малко два защитни елемента върху хартията.